Земеделската кооперация в село Бели бряг, община Раднево, с председател Виолета Койчева, е известна в региона с високите си постижения. Те се дължат на професионализма на агрономите и на внимателния подбор на семената, торовете и растителната защита, които се прилагат тук от години. Житните култури на прочутата кооперация не бяха пожалени от сушата. От 2 до 6 литра дъжд са паднали през последните месеци. Но вижте колко добре се държат пшеницата, ечемика и другите култури. Заслугата до голяма степен е на избраните от Койчева хербициди и фунгициди на Bayer Crop Science. Плевелите са стопирани с секатор, а болестите с солигор за първо третиране и сфера макс за второ. За семепроизводствени полета са третирани семената с Юнта Куатро. Нека чуем какво ще кажат агрономите от региона по време на открития ден, който се проведе край Раднево на 31 май. Ми, по принцип използваме доста от продуктовата гама на Bayer. Основно използваме пакета секатор Сюргор за ечемика. И той има изключително добър ефект върху плевелите, а също така и солигора за мрежести петна, който е уникален, дори на малко по-малка доза. Това нещо си върши работата идеално. Използвахме тая година и фалкон като втори фунгицид. Една част от семената също обеззаразихме с Юнта Куатро, която има действие освен върху гъбните болести и върху неприятелите. Тъй като климата се променя, трябва да се променяме и ние. И в този ред на мисли използваме, основно го използваме за семените участъци, където предпазваме също посевите, които ще ни дадат до година, нали, семена. Добър ден, казвам се Красен Василев, заместник-председател съм на земеделска кооперация Тракия, град Раднево. Отглеждаме 10 800 декара, от които 4 600 житни култури. От фирма Bayer използваме солигор плюс секатор. За момента наблюдаваме ефекта. До този момент сме много доволни. При нахута използваме челендж. За момента показателите са добри.